Здравейте, банда, и добро дошли в Comedy Club подкаст. Аз съм Иван Кирков. Пепи Кю. Ело. Пичове, имахме бахти седмицата, не сме пускали подкасти, не случайно, просто малко. Бяхме малко заети. Малко на диета. Малко ангажирани, така, зала едно, това му ба. Ангажименти. Ау. Петя, между другото, това е най-богатата жена в Comedy Club София. Така и ли? И околята му. Що? Защото имаме кафемашина. В офиса има кафемашина, Емо. Да. Петя, едно кафенце не е пила в офиса. Всеки път по 3 лева кафенца тук отсреща. Аз подкрепям икономиката на квартала. На гърците. На този беден квартал. На гърците подкрепяш икономиката. Не е 3 лева кафенцето, защото аз изявам или от магазинчето долу на булеварда, или ама и от гърците вземам чат пат, ма то е лев и нещо. Аха. Не е като другите колеги тук. Аз ставам сутрин, брат, в нас и трябва си правя кафе и към, чакай, аз съм на подкаст. Там ще си направя. Ама, не. Значи аз тук, значи трябва да си купя едно безкофеиново, защото пия в нас една огромна чаша кофеиново кафе. И ако тук издано още едно, ще превърта играта. Ами, купиш, ти дам парите ами, за безкофеиновото. Ами знам, да ма забравям, иначе се скана да си купа. И добре, да значи и Гинко Биола да си купи. А Боми е бойкотирала гърка. Защото да, ви е схвърлил като мръсни котата. Ти знаеш ли историята? Защо? Колко не, беше не нелепа. Значи аз отивам и плюс това той има знае мен, аз всеки път си взимам от него кафе и заставаме долу и гледам Боми и Цецката идват от баничките. И носят по една мекица. При което той има масички отпред, аз имам кафе от него и буквално за 5 минути трябваше да те си хапнат, нали, мекиците и аз да си допуша и да се качваме. При което Цецито си оставя кутия, не мекица, мекица в кутия, остава точно за една секунда на масата и той излиза и само да ви кажа, това не е окей, което правите. И ние сме такива, какво? Еми, а сега тук трябва да чета от мазните ви мекици половин час. Бах ти малакта, е точно. И ние такива не мога повярваме. Окей, такива ми, окей, добре. А Петя му е най-редовният клиент на този тапа. Да, знам. Да, и си взеха нещата и се махнахме и той, знаеш как, чисти половин час след мазната мекица. Излезе, с една салфетка направи етка, погледна на гадно и се прибра човек. Ох, и сега заради него трябва аз да страдам, защото Боми не ми дава, вече сме бойкотирали това магазинче до живота. Аз пак продължавам си купам оттам. Аз точно. Защо? Ами, защото ми е най-удобно, човек. Ами, на мен ми е най-удобно. Трябваха ми маслини онзи ден. Не те ли е срам, че Боби моята видеото тук? Не, тя знае, аз не се крия. А, добре. За Джими Карма бяха помолили някакви маслини. И аз мога да сляза буквално да взема супер готините маслини и се оказа, че и цените му са окей. Обаче не. Нали сме бойкотирали сега. Трябваше да обикалям 5 пъти квартала да намеря шибани маслини. Трябваше да влезеш с качука и само е така. Иван, това беше много як неймдроп между другото. Така, говорим си за купувам маслини. Нормален ден отивам да купа маслини на Джими Карма. Ами да, колко пъти ще ми се наложи да купя маслини за Джими Карма. Не, това въобще не го бях очаквал. И вода Сан Бенедето също така пие. Най-добрата газирана вода е това. За мен и двете неща ги има гърка. На добри цени, на такова. Да. Маслините обикалях, намерих, взех, изгубих си половин час. Обаче Сан Бенедето, газираната вода, направо мамицата ме еба. И най-накрая вместо да купя от гърка за нормални цени, да, в една пицария имаха на цени на пицарията. Не. 4,20-4,50. Е, стига, е, не мога така. Еми, аз затова не го бойкотирам. Аз съм... Много е тежко да бойкотира. Okay. Тежко е да бойкотира. Ние да сме като Европейския съюз и Русия. Точно, да. Излиза ли много по-скъпо, обаче ба съм майката. Само, че Гърция тук е врага в момента. Добре, значи хора, имахме шоуце в зала едно, беше много яко, но за нас по-якото дойде след това, защото имах една от най-смешните вечери в живота си и то защото отивахме в Екзе. И там... Защо отидохме в Екзе? Можехме да отидем на Челботека. Да, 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 нека да обсъдим и това. Сега. Първо, нали, след зала едно, отидахме да плющим кебабчета и пържолки. Там нямам оплаквания, мисля, че всичко мина по план. Там всичко мина гладко, да.
Всичко мина както си трябва. Така, и започна вече най-тежката част от вечерта, да решим къде ще се ходи, след като се набръскаме с храна. Аз бях звънял в Екзе и ми казаха, нали, няма места. Не исках да ползваме връзки такива, нищо, и викам някъде друге да ще ходим. И почва брейнсторминга, при което отново, както винаги, абсолютно нищо не се решава от този брейнсторминг. Да, защото всеки казва, маме ме се така, какво трещите? И каквото и да кажа, и някой не го бойкотира. Аз решавам, аз винаги съм за студентски град. Да, квота... да, а, да, реално голямата дилема беше начало ли да ходим или не. А то трябваше да отидем начало, защото буквално нямахме други варианти. Защото единственото не чалга място, казаха, че няма места. Там, където искахме да отидем. И защо не отидохме на чалга? Защо не отидохме в студентския на СРМ, като как защото трябва? Защото господин Радоев каза, не. Само и единствено в центъра бих отишъл. Така, и какво стана? Отидохме в центъра с 300 зора, наблъскахме се в дискотеката, в която господин Радоев... Да, господин Радоев бил добрил и той се прибра. Да бе, значи... Как може така да белват на партито, бе, хора? Защо винаги при нас има някакъв парти пупа? Значи, или ще е Ники на Слънчака да, той Ники си да не тръгна. Иска да пие? Ники не той дойде. Ми е ясен. Окей. Това е... Аз бях сигурна, че няма да дойде така и така. Но Ицо не го очаквах от него. Не бях спал цяла седмица, Петя. И въпреки това... Да. Отидахме. Да, Иван и Боми са спали. Имам гадже. Общо значи, два първо часа. Не съм спал. Първо не съм спал. Второ си имам гадже, нито ще зарибявам, нито нищо. Да. И въпреки това съм по-голям парти анимал, отколкото. А вие направихте най-лудия такова, най-лудото завръщане в Екзе. Аз бях сигурна, че вие сте си тръгнали и спите вече девети сън. Не, отидохме да разходим кучето, защото то милото не беше разхождано. Ами да, защото не беше разхождано много и си викам, айде, заради работа го пренебрегнах. Обаче заради парти първо ще отида да си разходя кучето и тогава парти. А как се надъхте да се върнете? Аз съм казал, ние даже не сме казали чао на никого и нищо. Викам, да, ама викам те, нали, оставиха. Все едно са насложили такива като едни бебета да спинкаме, завили са най-са си тръгнали. Горе на бодигарда, не знаеш. Само че са насложили при бебетата. Горе на бодигарда, знаеш какво. Първо, нали, нямаше места и тая хостеста някаква супер зла. Вие маса дали имате случайно? Добре, че бодигарда са на месе и каза... Те са от нашите, давай. Защо винаги хостесите са мега зли и се държат с теб, сякаш те са най-великите на този свят, си най-долното нищожество? Не, защото нямаш маса. Ама и да имаш маса, те пак са някакви, все едно държат Господ за тъшаците, човек. Да, буквално виждат, че сме единствените, които ще отидат там без никакви претенции, ще се нашляпат за половин час, ще похарчат не знам колко пари. Така както да е. Бодигарда само ма вижда и каза, Давай, те са от нашите. И много е ласкателно и такова почва да ти става хубаво и да експлоатираш тези неща. И нали, то единия бодигард не знаеше, вика, чакай да те прибъркам. И бодигарда му вика, не, тя няма ги прибъркваш. И аз съм... Нас не на... Да, аз бях изненадан, че ме пуснаха. Аз едно се изнасих от някъде с багаж. Аз и дали бяхме с тасагите. Ние сме като уна бомбарите там отидат да взриват. Отиваме на дискотека всичките странички, с якенца, с лаптопчета, с не знам... Курвичките, погащи и псотенчета са пуснали. Ние с странички, с балтончета. Значи аз и с яката в чанцата имах допълнителни дрехи, маша... гримове, не знам с какви други шни, просто цялата къща всеки си носи. Аз имах зарядни за лаптоп, кабели за микрофони, микрофон. Такива неща, пълна раница, тежи да си ебе майката. И викам, сега ако ми е откраднат човек, на тях нищо няма да им донесе това. Кой киле ще ползва микрофони и кабели и не знам с какво. А за мен ще бъде супер гадно да ми бъде. Мода някакъв лана би рапър, ле, и такъв, yes! Това е знак! Да, представяш си, брат, лона би рапър с нашите микрофони, с кабел, е, с такова. А добре, а то май да открадне. Обаче, колко е невероятно да объркат просто номерчето ти, да дадат на... Ти излизаш и ти дадат някаква друга раница, твоето са я дали вече на някакъв келеш. Кой от комедиантите си беше взел чуждо яке?
А не, не, в клуба някакъв си беше оставил якито и друг му го е взел. Mm-hmm. Объркал си е якито човека и така, това съм сигурен, че се случва постоянно. Ами да, човек особено, е много гадно. Особено си мега кьоркитюк пиян. Дай ми така раница. Да, да. Дали, твоят глава, тя е моя. Не, о, но още за ми станете по-ко ми бяха взели машата. Маша имаш и в раницата, ли? Ми носих си за зала едно там. Петя. Да оправя кадриците. Не, я ползвах реално. Петя е човекът, но... който като ходим за една вечер някъде си носи маша, носи ютия. Си ютия. Не си носа ютия. Един но... път съм си взела ютия и то беше изпредни нещо си важно. Няма, няма Петя буквално за една вечер си носеше ютия. Ема тогава беше нещо важно. 1 април. Не знам, не помна, ама... Реално при мен няма разлика ако дали Петя... отивам някъде за 3 дена или за една седмица. Защото аз през тези 3 дена трябва да си взема нещата, които евентуално мога да ползвам, но мога и да не ги ползвам. Ако па трябва да ги ползвам, какво правя, като ги няма? По-добре да имаш, колкото нямаш, така е. Аз да. Съгласен. Да, okay. Мраза да ми свършат гащите. Шаут-аут да направя за пичовете, които спасиха положението, защото слизаме долу, нали, на никой не се молим за маси и така. Но аз имам една тайна тактика. Да. Знаеш ли ми? Която ние супер много се смяхме, като ама започна да е. Ама видя ли как сработи веднага? Да, бе, веднага. Работи, работи, не отричам, но е много смешно. Значи, тактиката е, нямаме маса, нямаме абсолютно нищо. И винаги в заведението на стълбичките заставам и е така небрежно. Буквално, точно така заставя. Все едно са довели чичката да ремонтира тука и оглежда утре какво трябва да се направи. А, те стръби, май са заснела. Да, да, точно така. И ние отзад, и Бобик, глед, глед, Иван сега чака да го забележа. И сега имам пичовете, нали, вече като почнат да дават на здраве и такова. И като кажат, елате ако искате на нашата маса. И ти си, е, сега то дали ще е от дом? Да бе, да, как разбира се, че е от дом. Идвайте, идвайте всички. Щом толкова много държите, идваме на вашата маса. Тогава е бам, сме на ами той на слънчака така направихме при килата общо за ето. На слънчака и при килата, а не, в другото имаше свободно. Другото просто без празно. Просто кумшиите по маса бяха фенове, дето е баха тая. А, той пича, дето дойде при мен и ми ка, брат, да не ти направи лошо впечатление, че са много грозни, ама просто няма други. Човек, защо? Как така се извиняват? Те даже не бяха грозни, аз не знам толкова и е бед. Да, да, да. Извини ми се. Прай се, прай се на газар, да. Прай се на газар, че посманя. Да, отидохме в Екзе и застанахме там до тея пичове и буквално бяхме на пътя на всичко и, да. И ти стоиш ето така. И да блъскат постоянно някакви хора, които влизат и излизат. Които са младежи повечето, трябва да се признае. Най-тежкото човек. Винаги. Да. Значи, аз исках да отидем там, защото казаха, че е Winamp Party. Демек, музика от 2000-ните. Викам, те ще са там някакви набори. Няма да има, нали, много деца. Кво няма да има деца, човек? Те всичките бяха голямото междучасие там. И не знам защо да ни остават поне това щастие. Поне тогава да идват някакви по... На ретротата. На ретротата. Еми да, бе, то очакваш, че наистина ще има наши връстници. Стана, то беше твой експетия голямото междучасие. Аз се чувствах много зле, защото много съм хейтил и такива чички като нас, които ходят. А, аз съм сигурен, че бехме там и ние обект на хейт, човек. Особено, тия дърките, особено. Значи ние по едно време пенсиите се преориентирахме към чил зона там, където имаше диван. Потърчихме диван. Само като го видях, викам край, аз сядам и няма да стана от тук повече. И човек, и без това пускаха някакви тъпи песни, викам няма ни че се разцепвам, нито нищо. И като заседнахме, и като почнахме. Оле, оле, гледай го то. Да. Гледа та. И почна роуст, 4 часов роуст на всички около нас. Което ще бъде абсолютно същото. Един много сериозно го отнес. Чуйте, абсолютно същото. Дори беше ще... известен. Абсолютно същото ще бъде, ако в комери клуба на бекстейджа махнем завесата, пак си сядаме на диванчето и си гледаме всички и си ги обсъждаме. Ами да. Особено те, които чакат за Кенефа. Само да. В комери клуба не идват само тинейджери. Да. А там беше... Но идвайте, тинейджери, моля ви се, идвайте в комеди клуба, моля ви се. Не, нямаме нищо против тинейджерите, просто ми е тъпо, че вече аз не съм от тях. Да, добре. Аз съм, тук съм от тях.
аз съм тинейджър тук и тук. Еми да. Обаче тук не съм вече въобще тинейджър. Не, Иван, не си. Тук си само ейджър вече. Ти не видя неща, с които ние видяхме през повечето време. В смисъл то е. И другото, което е. Значи едно време... А Цветан обаче се е тинейджър. А, той се вписа идеално. Да, той се беше окей. С огърлицата. Значи, дразни ме, че ние на времето, на тяхната възраст, аз поне мясах на пахти смотания буклук. А те са всичките някакви супер модерни, последна мода, коси, дрехи, не знам си кой са, пичва. Някакви мега кул апетата, разбираш ли? Защо аз никога не съм била толкова яка малка? Аз на техните, Calvin Klein, всичките. Аз на техните години ходих с екипче от руския пазар, купено и кубинки. Да, човек. Това ми беше стайлинга. Еми, горе-долу. Знаеш колко години са май бавали след това? Човек, аз си правих косата на вафли и приличах на телевизор. Или така, едната че година баща ми купи дрешки, да си имам нови дрешки за училище. И бях с джинси. Джинси, брат. Де, това трябва да го запават и да го забранят. Да, а джинсата кое е? Онова дете на едни линии. Да, човек. Не къде феми. Като велур. Едни линии прави. Оф, много тъжно, човек. Джинси, брат. Изобщо стайлинга ми беше продиктуван много от два инфлуенсъра много здрави. Баща ми и руския пазар, каквото решат там да докарат нова стока. Ама то буквално човек се обличахме като някакви от благотворителност. И трети инфлуенсър. Значи баща ми, руския пазар, каквото докарат, и майка ми топло якенце да не мести на кръщчето. А потниче? Потниче не. Само до 6-ти клас всеки ден се карах с майка ми зимата, защото ме караше да се обувам вонено чорапогашниче. Аз знам един колега, който си носи. Аз знам един колега, който никога не се е карал за такива работи. Той се е карал, майка му е казала: Ники, моля ти се, не дей си така с тото. Не, искам да ми е топличко. Той си имал нейния чорапогашник, затова се карали. И се карахме с майка ми всяка сутрин. И най-накрая винаги тя печелеше спора, обувам чорапогашник. След това слизам с... Слизам с асансьора до първия етаж, качвам се между стълбите между първия и втория етаж и там събувам чорапогашника, в една турбичка го загъвам и го прибирам най-отдолу в раницата, да не се вижда. Ти представяш си какъв срам ще бера аз, примерно събличаме се по физическо, аз съм по чорапогашник, брат. Човек, много е тъпо. А имаше за газари, ени като нощници. Не чорапогашник, ами се едно нощница под дънките се облякам. Комбинезон. Не. Какъв комбинезон? Ами, за нощница под дрехите е комбинезон. Не бе, мъжка, дядовска нощница. Не мъжка се виждала комбинезон. Долнище. Долнище. Да. Пижама, демек, не нощница. Пижама. Много мраза. Нощница е като рокля. Нощница ти е комплектче, с което спиш през нощта. Не е пижама, е това, брат. Ако си жена, може би нощница да. Нощница си е нощница, примерно. Нощница да. Е като рокличка за спане. Не. Как не? Брат. Иван, напиши нощница и виж снимките, които ще ти излязат. Яки мъжа ги излезе. Жанко ще излезе. Я напиши нощница да видим какво ще излезе. Човек понякога мъжка нощница. Напиши мъжка нощница. Съждаме такива неща. Мъжка нощница искам да видим. Добре, айде. Мъжка нощница. Или ще е като на турците, на турците. Има мъжка нощница, но няма долнище. Мъжка нощница точно е такова анцукче се, но обаче за спане. Пижама, брат. Съсе, тук на хуйчето да имаш дупка да си го изкараш. Пижама. Добре, защо пижама трябва да ме улеснят на хуя, да не направя ето това движение? Виж какво излиза, човек. Погледни. Ето първи ред, първа на втори ред. Ето с синьото пусни, Не, бе, сега го пусни. То на първи ред, с синьото, ето това е мъжка нощница. Ето това е мъжка нощница. А какво пише отдолу? Нощници. Пижами. Нощници, халати. Това специално е пижама. Какви сте педерашчета с тия нощнички, бе? Дай първия да видим. Аз не знам какви сте машкари с нощнички, де ти ги сънуваш. Що обичам? Виж колко е як. Виж някакъв нацепен. Ама виж то, пусни то с шапчета за.
Пак ти го пака. Иван, моля, да ти подарим такова. А не, благодаря. Не си ли гледал Маршал колко му беше готино? Майка ми ще е много доволна, ако ми подарите такова. Ще човек, каже, това е велико. Той Ванко си няма е косичка, так му ще му е топличко на главичката. Аз ще представям, че Ники спи с така шапица. За майка ми нямаше... За майка ми... И докато хърка гълта топчета. Не започва на... Като чичо скручка. Да, гаджето. Айде, айде, добре... Нали си гледал Маршал как спеше с такава нощница и обясняваше на Барни колко е яко това? Не, не съм го гледал. Как ще не си? Човек, купуваме ти нощница, край решено е. С шапчица. Ще се родиш. Петя, повярвай. Значи... Може Боми никога да не ти пусне след това, но... Но няма да имаш нужда. Да, защото нужда. Ще ти е много удобно. Ще съм добре на спане на топличко. Да. И ще ми се проветрява топчета отдолу, да. Което е много важно. Да, но не е главата. Всъщност, за майка ми нямаше значение колко подигравки ще обера аз за стайлинга си в за живота. За нито една майка единственото няма важно е кръщчето да не ми настине. Това е. Аз имам чувство, че поне по наше време, като съм била с ученичка, майка ми се едно правеше точно това, което ще ми съсипе социалния статус. Трябваше аз да съм идиот. Дахштайнки, знаете ли кое са, бе? Не. Дахштайнки? Дахштайн. Добре, как мога да знаеш? Значи, Дахштайн, значи, да видим дали ще знае излезе какво нещо. Е Дахштайнки, но не знае какво е нощница. Значи Дахштайнките бяха ефтин вариант за кубинки. А, някакви... Някакви обувчици зимни. О, май, ни много грозни. Защото за зимата най-важното за моите обувки беше да не пропуска. Да. Да, и те винаги пропускаха. Еми, да, обаче изглежда. Човека аз... може да пропускат, наистина, не изглеждат. Е, шова, як изглежда. Те са някакви катерачески обувки. Не, не, това. Не, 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 това са това версия са скъпи 2022 да. година. Напиши примерно 99-та. Да. Ето това са мои. Ето това са моите стайлинг обувки, които съм носил. Това е ако Тимбърленд беше девствен. Абсолютно. Ето с това съм израснал аз. И после не с знаеш това колко и без години, приятели. Колко години приятели имаха ма прегачета. Много тегаво, брат. Колко години ми е трябвало да си изчистя репутацията после? А при мен беше обратно с зимните обувки. Имах един период, в който исках да ми изглеждат курвенски готини зимните обувки, обаче лошото е, че тези курвенски готини обувки, за тези пари, които бях готова да дам, нямаш как да не пропускат. И имаше, значи Петя отива на дискотека, на тока на направена с обувките и вътре найлони. Вътре съм обула по едно пликче, за да не ми се намократ чорапките. И хода така. Да. Добре, ако някой те забие, отидете в тях в опраш. А, не, не, никакви такива. Аз съм с найлоните днеска. Това беше сигурен знак, че ще се прибра неопетнена. При две неща курвите не пускат. Ако са обрасли долу, и ако имат найлони на обувките. Оле, между другото, аз мислих, че е така, но се оказа, че има супер много жени, които изобщо не им пука дали са обрасли долу човек. Има супер много мъже, на които също въобще не им пука. Еми да, ама да. Не знам аз. Не, го... не е смисъл за мъжете. Не, имам предвид, не им пука дали на дали... теб ти е обрасъл. Еми да, обаче не знам. Не съм окей с това. Факт, дали изглеждаш модела, като... гледахме вчера. Дали изглеждаш... Като... А, да. Дали изглеждаш като пустинята Сахара или гъстите горите? Като го кажеш по този начин, човек. Значи, не знам. Аз не съм попал чак на гъсти гори. Аз трябва да направя някой път запитване. Как предпочитат феновете? С гори или без гори? С... Да. Е, тия младите без 100% човек. Ти само като ги гледаш как се обличат и такова, няма как да не се обръснали. Извратеняци са, брат. Като гледаш как се обличат, не, това не, ще си извратеняци. Не, те, че са извратеняци, обаче се бръснат на всеки, според мен. Според и мен зависи от порното, което си израснал с него.
Примерно Иван по старата генерация, той е гледал само Емануела. Той е гледал само немско порно с големи гори. Абсолютно. Значи Емануела беше номер едно там първите ми 6-7 години и той съвсем малко се бъд. По-голямата част е приготовление. Решияп. Емануела нещо се ядоса там, скара се. След това се прибрава вкъщи. След това седна пред огледалото. Извади си гребенчето. Не! На дръжката на гребена. Искам да си върнете само малко назад и да видите лага в реакцията на Петя. И какво става? Не! Човек, искам да го видя това сега. После ма накараш да сърчвам порно от 75-та. Човек, аз ако имам дъщеря, ще да го намериш. Ако имам някой... дъщеря, всичките гребени ще са без дръжки. Ще са от тия деца на деца. Не, ти грешно разбра. Ти грешно разбра. Не. Тя зареса не го ползва. Добре, да е хубаво, окей. Да. Нищо друго не е правила с него. Просто седна пред огледалото. Беше много тъжна, застана ето така, така на огледалото и се среса да може да бъде представител. Да мисли по-добре. И аз така пракът съм тъжна. Аз се среща спешно. Така че момичета, ако искате да ви харесват мъжете, трябва да сте добре сресани отдолу. Представяш си да продават пучи гел. Да си направиш прическа на пътче. Като зубар. Като зубар. Ужас. Или мустачки, мусил. Оня, дали, Салвадор, като, дали. Като сме на тази тема, фен ми изпрати. Люси, я пусни. В имейла съм ти пуснал дукесата. Ой, на мен ми изпратиха дукеса. Тортичка дукеса. Да, сигурно един и същи човек. Това двама различни. Мисля, че с дъмо. Много готино ми стана, че има такова сладкище. Да. Който знае дукеста, знае. Да. За какво говорим. Само истинските фенове знаят за дукесата. Точно така. А това? Тортичка. Една тортичка в един магазин. Последните 2-3 имейла съм ти го пратил. Както да е, той ще го пусне като го намери. За тея... И, та ни общо заето... Ти снима ли пичагата с цайсите и с прическата, дето е така денсиша? Не, човек, не съм го снимала, но даже сега ти ми напомни за него. Ето той имаше... до кеса. Дай отдал. Торта до кеса 3,50. 3,50. Я, хубава ли? Я? Еми... Ями, дай тортата да я видим. Това буквално е нещо със сметана отгоре. Да. Не е много представително, но сигурно ще е вкусно. Песен, Крисия, отваря... Какво? Какво? Кой избрате някакъв сърчва песен на Крисия? О, не знам, Иван, тук има някакви... Значи, моля ви, пазете си хисторито, хора. Не знам с какви хора работи, мама, това не е окей. Люската нещо? Крисия ли ти е любимата певица? Имаш микрофон, можеш да си пускаш. Имаш копчета. Крисия ли ти? Крисия ли ти е най-любимата певица? Не, те са два отворени браузъра. Ето, ползвах тук, където е и сега изнъж отварям имейла и нещо се получава тук. Не... Някой е търсил нещо. Румбата ли е фен на Крисия? Май. Я да видим Крисия как изглежда. Тя сега нали е пълнолетна вече? Да бе. Крисия е пълнолетна? Дали е пълнолетна? Да. Пълнолетна. Не, е, сигурно. Е го облечена. Пълнолетна е, бе, хора. Да видим, щях да кажа да видим дали са и големи циците, ама... Пълнолетна е. Не знам дали е пълнолетна. Първо да проверим Крисия дали е пълнолетна. За да знаем... Крисия сега е баш за екзе. Даже малко старичка според мен за там. Дърта ли е вече, бе? Ми... Аз не или знам, на 18, обаче... най-малко на 18 е според. Мислила ли си, че ще кажа в едно... Крисия и Файер ли, бе, човек? Ще правят песен миналата година, още не са направили, значи лъжа е. Добре, хубаво. Както пее... Глория ли го пее? Лъжа е! Не чуваш ли? Преслава, да. Не чуваш ли? Лъжа е. Имаше Уикипедия статия, на колко години е? Yeah.
Точно. На 18. Добре, сега пиши Криси е цици. Бах ти мръсня и свръта някак. Значи е му ги чаха да, на виж, чакай, в училище. Чакай, сега! Където е 11-ти клас, е му чака на полуетажа там. Да се качват на хора. Седим е така отгоре. Дай да видим как изглежда сега в момента Крисия. Добре, това означава, че тя все още е ученичка Крисия. Миле, да, може би. Ужас, да. Ужас. Бах ти извратеняците сте. Добре, тя нарече дърта чанта. Как? Не съм я нарекла дърта чанта. Каза, че е дърта чанта. Аз искам да питам българските родители как пускат децата да излизат по този начин. Или ги обличат, както нас са ни обличат. Човек, той имаше момиченца по сутиени там, в това екзе. Ми то сега така е модерно. Какво значи модерно, бе, човек? Еми... Брат, сестра ми, колкото и да е модерно... Мислиш ли, че тя дори да излезе облечена, не може на гардероба не, да си моля, остави това горния пуловер? Нали е незаконно да гледам Крисия в снимките от миналия да, месец? Да, не, не е окей. Откъде? Не е окей това. Айде, махаме. Не е окей. От миналия месец е незаконно да гледаме на Крисия. Тя като Маколи Кълкин. Винаги ще бъде малка. Това е детска планета. А видяхте ли кога е родена? Кога? 1 юни. Еми, сори, ама винаги ще си... Какво трябва да казваш ти сега за... Че, момиченцата, ти може, примерно, дъщеря ти изпращаш от вас. Тя е с полото, тук облечена. Точно, да, аз това си мислих. Отива в екзе, на гардероба прави шат и отдолу изкарва бодинцето до тук. Ей, и момиченца, не мога да имаше, разбереш имаше, как се облаква. Имаше някой посутиен. Да. Да, това се възмущава, че ти е му тук. И що по мое време нямаше така посутиени да ходят? Не, беше модерно. Бъси. Сега с това глобално тогава... затопляне гледа. Тогава кръщата всички си пазиха супер много. Тогава спазихме кръщата, но... Кръщата, я скрити, яко смати. Едка подпънка човек на сутиена и винаги си подръпваш през рамката, даже си слагахме чат пата едка през врата с една през рамка. Тоест ти не си с две през рамки, а скъсяваш дължината на през рамката да наполовина. Като си слагаш една през рамка и най-гнусото, което се носеше по мое време, силикон през рамки. Това беше отвратително. Те и сега ги носа дове. Отвратително. Не го правете това. Просто няма смисъл. Защо? На Боми специално сме и купували там. Не. То се вижда, че то имаш през е... рамка. Смисъл ясно е, че носиш сутиен. А между другото, момичета, да знаете, на никой не му пука. Ако носите е... черни прашки под бял панталон, мъжете се любимото пичват. Любимото ми е тия силиконовите да, пилички гърди дете слагах. Да, но губите уважението на жените. Мъжете се кефат, но... Аз не знам коя мацка иска да има уважението на жените и да не я харесват мъжете. Ма чакайте, мога да харесват ти, ако ходиш по цици без нищо и гола по улиците. Със сигурност. Въпросът е, доколко, не може. Доколко искаш да имаш някаква цена, нали? Имахме една мерджана в езиковата едно време, да, която ясно. Ходеше с бял панталон и черни прашки. И винаги тя си ходи сама по коридора, но не, тя е сама само в мислите да, си. Да, реално. Да. Реално има опашка ама за хляб зад нея. Тогава е окей, тогава го оправдавам по това време, защото то даже беше модерно и да ти се виждат прашките. Да, от... да, той да. Сега се тръгнали да връща да, там, мода имаш да. Една имаш маска. Една точно да. Там в това. Деца ги беше да. Качила до ушите прашките. Браво, браво. Да е вала. Но да. Аз мисля, че е много дамско така да се дамско е. Не знам, човек, аз чува, не ви боли гъза, като го правите това си. Да, ама всъщност, свикваш реално. Всъщност прашката не е ли много неприятна дреха, която не, тя е... само ти обира ако лайцата не е така... по гъза през цялото време? Ако не... Иван, нямаме... Според мен, значи, бялата прашка е... Съвсем леко да са ми влезли гащите, е така ще направя и ще си ги изкарам да, от гъза. Ти като си жена, свикваш постоянно да имаш нещо в гъза, човек. Буквално цял живот, като ходиш с прашки... Що тогава не го дават то гъз? Винаги нещо ти е завряно. Там ти просто си окей okay с път, като просто да ходиш с прашки, е, буквално сега да си нахакаме то химикал и така в бузите на гъза да ми седи през цялото време. Цяла нощ. Еми... И на всяка ръка. Не бе, да. Някои жени има много удобно, са ми казвали. Да бе, то е удобно, защото ама... Защото нямаш нищо, да си просто си минавал там и това, ама ако е дигната нагоре човек и ти опъне...
Е, тая, която си ги беше опънала над паласката. Брат, няма как да е там удобно. На теб, като мощно... ти влязат гащите в газа, ги дърпаш да, ги изкараш, защото влязат, е неудобно. Те ти влизат, в смисъл, те такова парче плат ти влиза в газа, като са гащите. Да, там е една струнка. Да, откъде имаш аз какви гащи нас? Е, не знам. Не знам, аз съм обувал прашки. Бразилките на Иван. А? Дантелените бразилки на Иван. Дантелените бразилки. На мен са ми подарявали прашки слонче в 10-11 клас. Ние с брат ми... Имаме снимки. Един приятел ми прати снимката. Чакайте, ще ви я покажа. Е, покажи на всички. Искаме не няма на всички, добре, само на вас. Искаме ли да го видим това? Аз и брат ми си купувахме дрехи един път и сме примерно на някаква секция за дънки. И то беше покрай Коледа. И едни прашки, е такива коледни, с пингвинче отпред. О, да, да. Такива. И ние много се смеем, защото първо ще се отишко там. Няма тази, само това е на партия у нас. То със синото съм аз. И как се чувстваше в този момент? Ужасно унижен. Иван, татус ли имаш, бе, човек? Значи, виж са, да, бе. Ти си с това, но... Тук пиш... това какво е? Татус. На врата. Абе, татус. Да бе, махнал съм го. Я. Чакай етикет, малко. Етикет. Добре. Какъв етикет? Това е татус, бе. Какъв татус, бе, човек? На какво? На две линии? Не бе, имах там японски самурайски символ някакъв. С маркер. А? Това е маркер. Е, да, ма. Си татус. Не съм казал перманентен татус. Значи, ето, пиче по-зле, човек. Погледни. Господин Бели Слипове. Човек, тук се едно е сложил черни прашки под белите си дрехи. Да, да. Супер черна мъца. Белите ми прашки крият от вас. Колко мирише само газът ми. Само като ги видях, че съм бели човек, ти един път си ги носил, нали? Един път си ги носил тия прашки и после покуха. Те имаха хоботче слънче отпред. Ами, значи, за женската прашка искам да призова дамите. Ами, много, че... много съм чела за женската прашка, че не е най-хигиеничното нещо. Е... И затова по-окей да си носите нормални бикини. Да, защото като е постоянно контакт с дупката, не е, но... Да, да речем. Да, нали, е... особено бялата прашка е много смело решение за една жена, според мен. Защото не знаеш какво му остане. Понякога шартваш. Стой за мъжа. Като говорим за това... Се понякога да шартне човек. Кой шартна? Кой шартна в, нощта на НДК? Кой шартна в нощта на НДК? Той ми се похвали. Емо, ако шартне, няма да си замълчи да си го скри. Не, той ще си го каже в национален ефир. Ама така се прави, трябва да го пълне. Иначе, ако те е срам от това и хората ще се подиграват. Ако кажеш с и няма да те уважават после. Няма да те уважават. Ако ти сам не можеш да се уважаваш. Да, представя съм се насрал, просто бех затъмнил малко стената. Човек, сега супер много искам да кажа за Ники това, което каза вчера. Коса или без коса? Бе, без коса, манията, тук много странно изглеждаш. Да, брат, косата просто не, никога не е била за теб. И човек, наистина супер много приличаш на Маршал. Да! А това ми е белия костюм. Това ми е белия костюм. Човек, наистина много приличаш на Маршал. Майко, много приличаш на Маршал. Това да го покажем, да кажат хората приличаш ли. Зумни малко, е така, изрежи с теб. Е, тя тази снимка зле съм излязла. А... Приличам ли на Маршал от How I Met Your Mother? Не, сега не, брат. Ама с коса приличаш. Стига, сега няма да пращам. Нещо да приличам на Маршал. Що? Той е супер пичага. Е, така ми бяха гащи. Да пиша. Покажи на камерата как ти бяха гащи. Чакай, пусти ли тази на Иван? На Иван? Да. Чекай, ще пратя снимката на Людмила. Да, най-лошо е, че... Люси ли да те наричаме? Да. Люси, че, добре. Емо най-вероятно е свършил тая работа, докато сме седяли и сме Фекзе, обсъждали да. Младеща. Дъртак се е назрал в Екзе. И чич ще е напълнил гащите. Без да усети дори. Супер яко. Да. Добре, а може ли да бъде предотвратена скипистата реално? На бели гащи. Аз не съм имала скиписта, Иван. И аз не знам, Иван. Брат. В смисъл, случило ми се да няма. Но... Добре, наистина
ли толкова? Но малко пъти. А наистина ли толкова често? Абе, човек, Петя, ако вземеш гадже, мъж, който носи бели гащи, то пич си прави клизма редовно. Да. Или не го е срам от гащите му, не му пука, че ти ще гледаш. Да. Какво се случва? Бе, приемаме много или, срам. Или като никсито и двете. Как така? Прави си клизма и не го е срам. О, той наистина последната седмица яко се е оклизмил. Той е единствения мъж, който ми е говорил. Искам да кажа, извинявам се, но това беше много смешно. Вчера, понеже Ники има от една седмица диария. Пак му е счупен газа, но този път счупването е вътрешно. Обаче и нещо говорим вчера. Казвам ти, какво взимаш, нали, за да такова? И Емо вика, нищо не взимам. Какво взимам? И ние казваме някакво лекарство там. И той е, за кого го взимам това? И Емо, ми за да спре. Аз не искам да спре. Обаче се е позвонил човек. Той има логика. Има логика в това, което казва, защото той, нали, понеже е стомашен вирус и ако си спреш това, ще си остане вируса вътре. Той иска да го извади всичкото. Човек... Само да кажа, пичове, моля ви, не вървят така неща. И аз умни малко на Иван. С коса или без коса? Пичове, кажете. Това ме е учителката по математика. Човек, вижте го колко прилича на Маршал. А това ми е белия костюм, феновете искаха да го видят. Това ми е белия костюм от бала с червена риза и червена вратовръзка. Как ти трябва? Виж и овчара, овчара и той е с червена риза, но с син костюм. Защо съм на всички снимки от бала с него? Смисъл? Защо на всички мои снимки от бала съм с Илия заедно на снимката? Защото той ти е бил дама на бала? Не, защото моят фотоапарат, че не му хвана лентата и си нямам мои снимки, само от на Илия фотоапарат, че тук където съм се снимал с него. Това ми е всички спомени от бала. Така... С коса или без коса, пичове, кажете веднага. Забравих нещо, тръгнах за диарията. Що питаш, че едно имаш опцията да си със... Имам, реално имам. Мога да отида в Турция. Не. Съвсем скоро някой разправя. Джими Кар ли разправя за коса? Да, за присаждане на коса, май. Да. Какво говори? Нещо говореше как са правили. Какво говореше? Да си дошъл на шоуто, да си чул. Да. Бях на работа, исках. А ти не дойде ли, бе? Бях на работа, човек. Наистина ли е, бе? Да, бе, бях на работа до 12:30. Добре, анонснал съм го февруари месец, това шоу. Добре, де... Да, само притискаш въгъла. В смисъл, ти си виновен, брат. Да я знам. Той прави мисли смените. Се. Той прави смените кога да работи. Той е седнал и си е казал, тук има Джими Кер, аз си без това някога прави, да ще работя по. Но, друго ще я кажа, сега трашнахме Ники, обаче тази диария му се отразява мега добре, хора. Той сияе. Той като дойде в зала едно изглеждаше с 5 години по-млад. И кожата тук му се изчистила. И не ни се е карал да не го прекъсваме също. Да. Явно трябва по-често. Трябва да го държим на диария. Да. Дайте ще му сипваме нещо. Ще обрат да безводняваме. Не, аз съм му казал много вода да пие. Значи аз съм му казал 1000 пъти. Пичове, да знаете, ако имате диария, трябва да пиете много вода. Нищо, че не ви е приятно. Той вчера мляко искаше да пие. Викам, не, човек, не. Без ние с Боми си взехме мляко и му предлагах мляко и сини сливи. Абе, да. Знаеш какво става с мляко? Бекстейджа там. Мляко и сини сливи или... круши и студена вода. Диди. Круши и... Трябва ли да е студена? Смисъл, да, те пресече хубаво. Ужас! Okay. Ужас. Абе, вие ядяхте ли, като ви хване диарията, ядяхте ли дренки? Не. Да не стегне. Аз съм пил чай от дренки. Не съм го чувала това. Аз всеки рожден ден, майка ми правеше жестока торта. Но аз торта... ядях, примерно, на моя рожден ден и още един или два пъти в годината. Друг път нямаше кога да ям торта. И майка ми правеше страхотна торта с много крем, с много. И аз си хапвах, ставаше ми супер хубаво, свършвам ми рождения ден. Говоря до, примерно, до втори, трети, четвърти клас максимум. Свършва рождения ден и само като го усетя, направо почва да те напъва, отивам на кенефа
И примерно 2 часа цялата вечер, 2 часа прекарвам в Кенефа и съм само. О, Господи, моля се, само да не умра. Мислих, че умра, човек. Всеки рожден ден така си прекарвах. Наистина ли? Да, да. И майка ти продължава най-съща торта да ти прави? Не е различна. Майка ми правеше супер хубава торта. Не е в продуктите проблема. А от какво? Да не да съм бил лактозо натурален. Нещо от тези модерните неща, които чак сега хората ги знаят. Да. Но ти обаче... си го израснал. Да. Ама не, то наистина е така. Имаше там един да разправяше, че е имал бил алергичен към фастъци, обаче казал, басал майката, я фастъци, сега няма алергия вече. Ами, между другото, при мен съм забелязал, че ако една храна много дълго не я е ям, да речем шопска салата, аз си правя огромни количества. Като си направя шопска салата, ти знаеш колко съм маниачен в шопската салата, да, помниш. Правя си огромни количества. И ако от 2 месеца не съм си правил шопска салата и сега си направя пълна купа шопска салата, след точно 10 минути съм в Кенефа. Здраво. Ами това е заради доматите, между другото. Абе, като малък се рях обелките, сега ги преработвам. Няма, не съм видял. А дали просто не си спрял да си ровиш в лената? Не, не е това. Всеки си разглежда лайното. Чакай, къде? Нали имаш една лупа тук с лупата ли? И следваш какво си извадя. Ами, с Боми един път, нали, говорим и викам, добре бе, как така се ми е интересно да си го погледна след това? И тя ми вика, ми да, то така човек е еволюирал, защото по едното може да разбереш дали си болен нещо. Да. Викам ми тогава да го близна, да видя на мен много горчиво. Не, не, не. Значи нещата, които са с лоша миризма за нас, също от еволюцията, просто ни показват, че не трябва да ги консумираме. Ако мириш е лошо, това ти помага да не го опиташ и да не ти стане нещо след това. Кучето, що тогава го опитва? Те го нямат. На него му мирише хубаво. На него сигурно му мирише окей, да. Значи кучето може да разбере какви вещества има в лайното. И то затова не яде всички лайна, а яде само лайна, които... Протеинови. Протеинови барове яде. Да, само на румбата лайната. Само на румбата 100% са нехи много барчета, симетрични човек. Говенца си пускат. Говенца. Дето не може да се трия после, защото няма смисъл. То си му е чисто. Те излизат като такова, като... като от поточна линия. Да. Виж... падала едното на румбата по Кенеф на тъчния. Моето пада, цак, се залепва и е така се разбира. Да. Падала едното на румбата по... Чакай. Е така. Не, то пада е така и свърча в ванята и се пазаря на всякъде. И румбата го гони. Едното на румбата е като пимпон. Абе, вие виждали ли сте румба? Те е барчета румба. Имаше едно яйце. Имаше, да, няма го, няма го. А, не бах ти тъпото. Румбата се ре рубарчета. Румбарчета. Румбарчета се ре. Дайте да запалим свеща да ни е. Вчера да, се чудихме някакъв нещо много интересно, което така и не го сърчнахме да разберем. Добре, как то подкаст все още не е изчерпал темата за лайната? Защото лайната са неизчерпаеми. Това е единствения неизчерпаем ресурс, ако да. Неизчерпаем ресурс. Еми да. Възобновим. Да. Айде да го наречем възобновим. Трябва да измислим какво може да се прави с лайна. Може подкасти. Нещо, ако измислим. Петя, буквално може да се прави подкаст, може да се прави къща, може да се прави почва, от която расте храната ни. Да. Ми, то може да се прави. Реално всичко може да се прави от лайна. Значи, да не говорим, че Господ е създал... От пръст е създал мъжа и жената. Тоест, от какво е създал? От пясък и лайна. Е, кой е срал те лайна? Козите. А, да. А, тъз за козите. Чакай, точно. Прайската градина. О, я ще разкажа нещо това за козите. Това ми беше мисълта. Имал си палава седмица. Не, за него това е обикновена седмица. Чакай сега. Вчера се чудихме защо на козите лайнцата са такива кръглички барабонки. Да. А що? Какво се случва вътре в тях, че излизат така? Имат си един малък мармот, който ги опакова на кръгчета. И виж как се...
Ти ако гледаш под микроскоп, ако гледаш, наистина сериозно ви кажа, ако гледаш под увеличително стъкло газа на козата, се подава една малка ръчка. Не, вътре имат мини. А да не е едно малко човече, което си играе билар не. И отстрела е така. Малка рубичка и малък Ники ги търкалят е така. А, като бръмбара... Да, бръмбара. Торен бръмбар. Торен бръмбар, да. Я напиши Торен бръмбар, моля Донг, се. Донг Битъл. Точно е така, се представете Донг. Както Торния бръмбар търкаля лайната, е така и малка мини румбичка, е мини Ники и тета. Отгоре като на бъча, е така. Това в Ирландия, ирландския Ники, ирландската румбат. Как А ти е дърдонки човек. Лайняните духчета. Знам история за едно момиче от Видин, дето много искала да е Денес Куик. Защото... мисля, че ти... Точно щях да кажа, че приятел ми е разправил. Мисля, да, че точно да, тази история. Да, аз ти го разправя, да. А, значи, ето го, ето ги румбата. Виж какво е направил на топченце, бах ти Акия. Я дай по-голямо стопчета. Ето там двата бръмбара, деца един до друг, дет работят да, заедно. Тори, ето ги. Ето ги румбата. Какви са сладки. Добре, какво? Еми, много искала и фанали някакви там да си направят шак с нея, напълнили една купа с дърдонки, си пали прясно мляко и някакви човек. И ударила 2-3 лъжици преди да се усети. Еми, няма брат, то много прилича. А защо са справили до там, че прясно мляко да ползват? Не можаха ли нещо друго да сложат вместо прясно мляко? Тя спермата е доста по-различна от прясното. Еми, прясното, да, ама поне да смеса. Вече не знам, не знам и в чу. Петя, ти си е бати Ивал мастермайнер. Между другото, имаше едно време жанр порно, в който лъжеха. А, знам го това. Какво? И, нали, пича е бе, и ще свършва там. И само ще свършва. Е така, свършва върху. Да, обаче нея, на камерата, върху... на камерата се вижда само. Я върни пак, върни пак, Неван. Е така, само се вижда хуя и върчи яко прясно мляко върху лицето на една жена. Да, а те слагат, примерно, е тук в ръкава, имаш, да. Имаш резервуар с да. Течност. Аз мислих, че обратното са лъжели. Кво? Ми, че и дават, примерно, мляко, пък са и давали друго. А ти... Добре, окей. Както и да. Различен пранк си представях аз. Не, так, чак толкова гадно не сме правили. Само до пикнята. Между другото, това е за пикнята, като го разказвах и много фенве ме обвиниха, че забирите сме били ли? Баси лошите, не знам си какво. Пичове, какво детство сте имали вие, бе? Да, бе. Ако не си пил пикня на купон, живява ли? Аз дали съм пил също пикня? Най-вероятно. О, 100% брат. На всички са ми правили филине лайнарщи. Всичките ми приятели бяха по-големи идиоти от мен. Значи със сигурност. Слагате бирите такива. Сега. И само, ха, как ще ги преебем и те. Дай ван, ети лимонада и ти. Какъв добър ден! Нали знаеш? Ден. Не, да. Нали хем знаеш, добра сега, направи хем пинах лимонада. Та е малко горчива, ама явно така си е. Нали знаеш по анимационното филмче, винаги като някой, о, сега как ще го преба за да. И ти, о, благодаря ти много, а искаш ли ти от е това? Не, не, вземи това, не, вземи е това по... Не, ето това, най-зна. Точно анимационно филмче. Как стигнахме до тук отново? Не знам. Не знам. Аз исках да разказвам за нашите приятелчета от Екзея, които бяха звездите на вечерта. Първо шаут-аут за всички, които ни приютиха на масата си. Да. Благодарим ви, пичове, супер само яките. Последно, може ли последно лайно да разкажа? Да, и да знаят, само да знаят, бил ако ни видите да се озъртаме като пръднал фрейз в дискотеката, или сме пръднали, или си търсим маса, така че разчитаме на вас. Или е му е жадно. Също така. Аре, стига да го прави всеки ден човек. Само на специални поводи шарта. Ние на дискотека не ходим всеки ден. Прибирам се към Видин човек и отбивам да пикая, защото много ми се пикаеше там край пътя. Слизам там до едни храсти, пикая и се връщам към колата и само чум. Поглеждам надолу, брат. Плик с диария бех настъпил. Някой се беше на... С коя кола пътува? Ай, не с моя, спокойно, не беше става. Не с колата. Помислих, че служебната кола. Да, то, защото Ники много чисти я пази, моята диария ще е проблем. Та,
поглеждам, брат, някой се беше изсрал в плик, завързал го е и го е хвърлил там. И аз го застъпих и ми беше опръскал. Ай-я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 й-
Направо по-одех човек. Добре, защо не се е срал на земята? Не знам, кой се рев плик, къв психопат рези да се реш плик, човек. И да го завържеш след да. Това. Аз знам. Може да е имало задръстване и той да не е можел да слезе от колата. То и... точно тогава може да слезеш от колата. Може да е карал с 150 и да не може да слезе. Представяш ли си, бах ти акробата, това само Том Круз в Mission Impossible. Момчета, да спасим планетата! Или да се сера. Не, ще спасим планетата, ма служете ми човек, плик на газа. Каквото и да направиш, как си налагаш плика така, че да спеш да се изсереш вътре? Докато караш с 150. Да. Жена, дръж вулана! Е, може да не е карал. Виж и сега, може да не е бил мъж. Виж сега, и може да е било дете. Ако ти се сере, слушай, ако ти се сере и караш с 150 км в час, това е като да сглобяваш шкаф от Икея. Не е работа за един човек. Викни се на приятел, че да ти помогне. Верно е. Приятел, че с фуния, ако може. Добре. Не, най-вероятно някакво лапе се е насрало и, и те не са искали да спират. Не вярвам. Не човек, не, не знам. Това е умишлено според мен. Да, дър човек ли изглеждаш в едното? Не го разглежда. Мъж, нали? Мъж. Не знам. Беше отвратително. Мъж, кое е било. Те женските са по-секси, такива по-готи. Не. Аз май не съм виждал женско лено. А, виждал съм в кенефа. Буквално това беше боза, брат. Това не беше лено, разбираш се, но тая взела литери половина боза и казала, ето е така, о, баба ми почина едно време, ох, нека да е жива и здрав. Нека, баба ми почина, нека да е жива и здрав. Еми, нали знаеш как се си пора е за мъртвите малко. Да и се намери, а не да живе. Да и се намери ли? Да. Това за първ път го чувам. И аз. Знам, че ох, баба много обичаше бузичка едно време, като беше... Айде да си пине малко и за баба. Аз последното, от последната такава експлозия, която видях, беше в Comedy Club в Пловдив. И то в тази туалетна, която аз по принцип ползвам, защото там не ходят хората често. И отварям Comedy предния клуба път. В Пловдив. Да, отварям. Коя не ходят често? Еми в... дясната в женската туалетна. Добре. И аз викам се, ето това е моята чиста туалетна, която ползвам по принцип. И влизам и гледам една експлозия. Но тя беше отдавна и беше вече станала черна. Суха експлозия. Суха експлозия. Значи... почерняла. На Московска, точно преди стълбичките, вратата в дясно, има едно от рождението ден стои там човек. Някой се беше... Къде? На рождението ден беше прясно на вратата, някой го беше изцвъкал и сега още си е там. То не ми черно. Казваш, бе, брат. Не на вратата на клуба. А, надолу има една врата с инграфит върху нея, преди стълбите точно. А на банката, на гърба сигурно, на банка. Да, сигурно. Е, не, ще има лайно на вратата на клуба, няма ти кажа. И там има лайно на банката. Да, човек, е засъхнал. То всичко е камери, е бе, брат. Черно. Е срал не там, знам, бе. Някой много смел. И много набързо, защото е ударено в средата на вратата и слезнало надолу. някой се опитал да разбие вратата с лайно. Бахти. Какво се чуди, че някой е срал до вратата? На вратата. На вратата. И всичко е в камери от всички страни. Значи ние имаме камера, банката има камера, театъра отсреща има камера и After Five имат камера. Само ще кажа трамвая. Само ще кажа, че на Народен видях жена да пикае на дърво. Ай-ай-ай. Една бабичка да не, те там на Народен всички. Аз съм виждал пичове да са се бали и са заспали преди да снимаме подкаста. Значи ние снимахме новините в 9 часа, значи в 8:30 съм минавал оттам и видях заспали, чисто голи. Е, бали са се и просто са заспали. Пичове е два момиче, момиче и момче. Ба, млади или някакви кушари? Млади, май метали. Значи, окей. Да, няма я. Да. Металите просто са по-разкрепостени. Можем има да... Има ли сте гаджета метали? Не. Не, аз бях метал, исках да имам гадже метал и нямах. Никога нямах гадже. Защо те пък метал, ако си метал... Пичове, ако ви е трудно да си хванете мацка, просто станете метал и метал мацките не подбират. Ще ви наебат моментално.
Бре, къде има, бяха тия метал мацки при мен? В Видин не е стигнала металската вълна. Не, бе, имаше 7 метал в града. А мацки металки имаше ли? Имаше, да. Имаше. Е, не се ли ебаха с всички метали? Е, сигурно с мен не са. Аз някак си да... Аз бях, брат, с един крак чогар, с един крак бях метал и не знаех какво искам да бъда. Ма то пушинството са така. Да, да, да. Знаеш колко метали познавам, които също така са супер дърти чогари. Да, да. Няма как. Смисъл, ти не мога да имаш социален живот, ако не слушаш чалга. Кръчмите ги правят по един тертип. Правиха едно време. Винаги метал кръчмичката е дървено и камъни и чългарската кръчма е дървен да, камъни, да. Само дето на чългарската слагаха и покривчета. И колело от каруца. Металите а на прав... металите от Харли Дейвид. Да, или нещо викингско. Да. Валхал. Алдин! I'm with it! Your true son am I! Човек! You now! As I die! Това на Иван импрешена на Manowar е едно към едно Manowar, човек. Аз си я чувствам, че който си пусне Manowar, чува е това, защото той е точно... Точно това е Manowar. My enemies ride fast! Oh. Мен много ме е яче, не съм им хорил на концерт. Те бяха Дили. Два или три пъти идваха в България, да. Така и не отидах. Ама сега имаме шоу. Да. Може би това е единствения период, през който не съм минала, не съм била металка. Верно. Аз много обичам, да. А то е епик метал ли? Как се води? Точно, да, това да. Е такъв. А, дето ти от на война са едно. Да. Ама не, не на война в крайна, ами в древни времена с хобитите. С патан, да, с хобитите, да. Да, да, много ги обичам. И Manowar са ми любимите. Чакай да ти покажа как изглеждат Manowar, Петя, защото ти не си готова. Смисля, че съм ги виждала. Но... Не, не си. Добре. Да, бе, знам ги, ма те. Да. Не знам защо всички... Е, да, ма трябва от едно време, където са и попищици. Е, да, да, да. Всички са така, човек, с клинчета и попищици. Добре, защо това е било кул облеклото? Знам, защо това е най-мъжественото облекло, което... И защо мацките им връзват на всички, глед. Които така се носиха едно време? Мик Джагър и той попищица се носеше доста. Я? Да, покажи на камерата, моля ти се, ама то няма да се види. По-скоро Люси да пусне... Не се види, чак. Люската ще пусне, бе. Зай, бе, емо. А, да, я пиши Manowar в Google. Manowar. Знаеш ли как се пишат? А, и ти ли си метал, бе? А, на това на микрофона... Brothers everywhere! Никога не съм бил с дълго коса, но много слушах като малко особено в училище. А вярна ли е моята теория, че мацките много се кефат на... мацките металки, но са кефата, които си метал и ще наебат без значение дали... Те се баха с дъртите метали, човек. Поне при мен. Точно, да. Имаше едни брадите, да, едни брадите в Стара Загора, дето ще ли да набият. Дърти рокери. А? Дърти рокери. Винаги ме плашиха. Нещо, ако стане, брадите, сега ще викна брадите, ще прибият. И сега от днешна, като малък ми звучеше супер логично. Нали? Някакви големи 30-40 годишни ще дойдат с моторите в училище и ще ме прибият. Сега си мисля, що за психопат трябва да си? Да, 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 да. 30-40 годишен здрав металяга, мощен с бради и с тако. И казваш, пичове, хайде всички 40 метали да отидем в училището да набием Ванко. Да. Нали? What the fuck, човек? И после си правят татус. А, ето ги, да. Да, Солза. Още един петокласник е прибит. Ето албум, третия от първия ред е ново... А, не. Изчезна. Ето това е много... О, ето тази втората снимка, моля те. Kings of Metal. Ето тук вече са попишчици. Гледай, какво става, човек. Oh, тия нямат проблем да си обуват вълнените гащички. С как са толкова много наркотици поддържаш тялото? Не, тия не са нито не пият, са нито друс. Тия, имаше едно интервю на Motorhead, вокала Леми. Леми говореше точно за Manowar, как си сипат в кенчета от бира вода преди шоуто. И после по време на шоуто, нали, дигат на здраве с публиката и пият вода на екс. Така правят стриптизорките в, да. В стриптиз клубовете. Ти нали можеш да ги черпиш питиета и ти смятай тази за 8 час в работна вечер, колко ще е една святка. Да, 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 да. Ще се завърти на пилона и долу. Ще остане долу. Да. И
Затова стриптизорките в, в стриптиз клубовете, Кенче Red Bull, празно. И PTA е истинско. И тоест, пие и да... плюе в кенчето. Пие и плюе в кенчето след това, да. Е, яко, много обичам такива вредки, нали, тънкости на работата. Да, да ама прави. Уважаваш, нали? Естествено. Е, вала. Естествено, браво. Човек. Ще ни... Така се прави. Се напие на букук там, наверно, да висне от този пион. Представяш си, брат, само стриптизорката, порка едно питие, второ питие, трето питие. След това показва коронния номер. Хоп, завъртане с краката нагоре. Бам! Чупи си врата и приключи. А след една нещастна стриптизорка във Варна, която гледахме как едва ми стигна до пило. Вече нищо не мога, много чуди човек. Слушай, Петя, обаче добрия работодател, добрия пимп, да, ще си каже, това момиче се раздаде много. Тя се жертва за професията. Ще държим на работа, нищо куцука цял живот. Тя не куцукаше, човек. Тя едва беше жива, разбираш ли. Тя ходеше и така, като квазимодо. Като, при... като царя в Game of Thrones сега. Точно както... е така! Точно той както вървеше към трона, тя така вървеше към пилона, човек. И накрая, като стигна до там, просто се подпря и така... Другата са, курва не каза ли, спрете, изчакайте, отивам да помогна на моята другарка по душа. Отиде. Не, човек, нямаш... те не я отразяха, защото явно това е обичайното състояние на нея. Тя просто някаква мега амортизирана вече, така едва мкрета. Ма не знам, ставите, що искам, искам да има курвите на честа, които имат чест и достоинство и курва в беда винаги трябва да я помогнат. Е, според мен те са така. Мислиш ли? Еми да. Или са кучки и искат... Не, не, не. А, прави не, са кучко! Не, не, те трябва специално да там в Варна бяха много милички и много готини. Има два вида курви. Едните са курвите на честа, които винаги ще бъдат. Момичета! Курва в беда! Да отидем да й помогнем веднага! А другите са... Е, ти стъпа кучка, оправя са майка чеба. Според мен всяка курва е и двете спрямо, зависи коя курва трябва да защити. А, коя курва в нея си предизвика? Еми да. Има си и курви, и курви. Това беше добро. Иван, прати на Люси клипчето да покажем. Пратил съм му. Как се хранат папагалчета? Да, как се хранат пиленцата. Пусни го това направо на репит, може. То май е даунлоднато даже. Хора, това беше... Ние бяхме като на сафари, само че вместо животни гледахме тинейджери. Ама готино беше в това екзе, трябва да им се признае. Мъчно ми е, че съм устарял. А, да, така. Те, които от вас ходят в екзе, да пишат дали ми е позволено, дали ни е позволено на нас от клуба да ходим отново, или сме твърде дърти и трябва да спрем и да не правим опити. Защото аз много се дразних на етики. Иван и Андрей. Иван и Андрей. Шибаните Иван и Андрей. Цяло студентство. Зарибяваме. По 5 дена зарибяваме и спестяваме пари. А, пускай. Пускай. Сега наблюдаваме как две млади гълъбчета се хранят. Чекай, много остави. Е кратко, човек. На добре, репите, добре, да. Ама те постоянно е така им правяха главите. Те бяха така... Пусни снимка имам след това. Два часа и половина лице към... отплетоха те езици, бе. Към мен се е присъединила някаква мацка, която аз не я видях. Да, ти събра още хора около теб, които и те искаха да се снимат с тях. Всички правяха шаут-аут. Беше супер смешно, човек. Значи те пичове се целуваха часове, без да си поемат въздух и го правиха супер забавно, защото все едно точно бяха гледали American Pie как да се целуваме с някой. И правиха етка, нон-стоп, смятаха главите и се пипаха някакво супер страстно. Ама беше много добро, защото... Етка, да! Де-де! Човек, погледни, тия глави са една в друга. Ама беше много добро, защото пича е така и мачкаше гъза през цялото. Да, да, това, да. Ще покажа. А общо взето, докато Иван и хората около него си правят фотосесия. Пича е така и мачкаше гъза, ама да направо. Много човек. Е, ние... така беше пича. Да, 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 да. Значи, оф, Иван, сега, сном кошмари. Значи, те, Иван сигурно половин час се снима до тях и какви ли неща прави. И те, човек, аз не си дори не го видяха, разбира се. Казвам ли? На тоя бодигарда, пише, ма снимаш ли? Той снима. Гледам, не го харесвам. Давам след това на Боми.
Боми, снимай ти по-добре. Боми, снима. Ма снимала снимка. Да. След това давам да снима видео. Значи това става много 5 минути процес сигурно. И нямаше как да изтървеш момента. Това беше хубаво, защото той момента не свършваше. Да. Те сигурно още се целуват там, разбираш. Бе, значи, чувате. Това беше Ева, толкова много, яко. Много респект за тях. Много респект. Ева, а дали са най-бари след това? Според мен не. Не. Може така аз натискал с някой, само ако не си се ебал с него. Да. Според мен на тота шачи са му били като тази завези. Да. Това не, ама след това няма как не да се ебали. Според мен не, човек. Според мен тя не му пускай, да. Той е затова толкова много. Затова мачкония гъси, само да. Чакай се прибере и да си. Айде бе, Миша Мара го е изпял. Или в килата Миша ли? Миша Мара е олдскул, вече знам, не работи. Че е важна вече твоята слива. Е, тя че е важна, брат, ама страх ме. О, как така? Ай, те не могат да се приберат вкъщи при техните се да, брат. Къде ще се, къде ще се кенефите приберат? Те кенефите не ставаха. Не, кенефите, човек. Само за шмъркане. Мен просто пич се е прибрал, ударил се една. Ох, пичове, ако сте много големи фенве и нямате къде да е бете. Иван, не. Звънете. Това е прекалено. Телефон, това е прекалено вече. Добре, трябва да имат нашите фенове. Къде какво да са на хотел ли ще им наемеш? Да, по-добре, отколкото да им дам ключа за. А ти мислиш у вас да ги викаш? Ами в нашия апартамент, който съм ви приотявал, и вас и двамата. Не, стига. И сте бали двамата сигурно. Не. Не. А, не. Не. Петя се замисли. Не бе, не бе, бам се. Не, не съм, не съм. Но е доста такъв секс в апартамента. Важи. Ергенската квартира. Та? Защо? Какво? Фу бе, нищо. Ами гледаш ма, нещо, не все едно трябва да кажа нещо. Не, не, не. А, та. Не знам, ти това ще са новите пиле. Това са пиленцата от екзе. Да. Те се не, храниха, ето така. Не, бяха много готини. Евала, респект. Ако някой ги познава, да им прати, да каже, да, че да, аз искам то клип да стане мега вайрал и ще бъде мега вайрал, когато достигне до тях. Да. Затова трябва да разберем кои са пиленцата. А няма ли коментар на този рил, дето ти го позна? Еми, някой има някой да си ги е познал. Ама... Не знам. Но да, много е яко да си, да си малък келеш. Верно. Стана ми носталгично. Ай, на тия има много готина човек, те имат пари. Да, бе, човек, а там всички изглеждат се едно, имат много пари, човек. Да, да, а как дали може всички келеш да имат толкова много пари в днешно време? Аз моето студентство един път дойдох до центъра, платих за стола и седях без нищо. Да. И това да имам маса, това ми е ново нещо. Дори вече като имах пари, да, си бях свикнал без маса. Да. И не знаех, че трябва задължително. И Боми и Петя винаги, ма маса ще има ли? Аз съм... За кво ти маса? Кво толкова? Е, не може без маса, не. Може, човек, само взима таган, защото някъде си оставиш яки. Човек, ако няма гардероб. Ти си с... значи аз съм с дамска чанта. Трябва да... Или трябва да си бъркам постоянно в чанта. С маша. Да си важи... да сказа главен. Къде си оставиш тията, ако нямаме маса? А колко добре е, че съм обвързан, а не съм като те педали Иван и Андрей, да ме говорят след това 30 години да ме разнасят как сме вземали на някакви пичове гаджетите. Еми да, по принцип е така. Прозвуча се едно, се оплакваш. Ами то е такова хъмбъл брагинг, да, следващо оплакване. Защото много беше тъжно, Петя. Ти не знаеш какво е. Ти не знаеш какво е да си планирал месеци наред. Да си събирал да пари. Си събирал пари седмици наред. Да си чакал този момент да дойде не знам си колко време. Плана, всичко върви по план перфектно и бам, изведнъж идват Иван и Андрей в дискотеката и остават само кочове тук. Всички мацки са на тяхното сепаре. Еми, те си поживяли, човек, сега. Не може да им се отрече, взели са си го. При положение, че дори клуб са имали. Еми, то не дори, то това е главната кой причина. Клуб? То хора в порно се е казва в клуба. Дини, ти се бати павниците, бе. Е, да. Смисъл, предполагам да е. Респект, Иван и Андрей. Ева, поживели сте си. Трябва ги питам. Трябва ги питам, тия мацки деца зарибял. Брате, бъд ли са добре? Представаш си. Само им казвам. Запознаваме се с Иван и Андрей. Ставаме приятели. Аз не мисля, че мога да е беше само единия. И сега...
Смисъл, ако ще беше с Иван Андрей, сега беше с Иван Андрей. Всеки път е Гергел Ден. 100% е имало такъв случай. Не мисля, че всеки път е било наложително. Но това е едно да си купиш Twix, отваряш и един Twix. Щеш да е Ланикс тогава. Павел и Венци, Венци. Не. Дали двама? Аз не мога. Руманеца и Енчев. То ти като се беше Венци, Венци, се беше двама. Ей, Руманеца и Енчев бяха по средата между Иван и Андрей и Павел и Венци, Венци. Да! Верно е. Човек, когато... Хем бяха малко bad boys и сякаш щеше да ги наебе и пееха пипни ме тук и тук. Човек, те бяха песен... супер family friendly, какви bad boys. Кое е family friendly, family friendly? Първите им песни, да. Пипни ме тук и тук. Знаеш ли песента, Петя? Да, защото знаеш са ни я пускали на детски рождени дни, сме я пяли малките лапенца. Ами тези супер малки клуб. Лапенца, значи... момченца, ако знаеш какво са правили на този клип. Защото там имаше едни... пристойни дами, които нямаше срамно в професията им. То клипа си го гледал повече от веднъж, предполагам. Да. Вършил си работа. Аз не го помня. Не, не знам дали съм вършил работа, ама... Как? Брат, на музикални клипове не съм, честно. Човек, това е нещо, бил на което 5. Съм пропуснал. Не съм бил на 5, на но все пак... Бил? Плюс това се блъскам преди да ходя, така че... преди да се научи да ходя, емо... Аз от това проходих чак на 4, защото ми омехнаха краката. Докторе, това дете кога се проходи? Къде спре да биш? Вържете му само ръцете за 2 седмици и готово. Не знам, защото докторе ме е Киро Брейк. Добре, хубаво. Ами, добре, дайте да слагаме край до тук. Та шоуто в НДК беше супер яко. Благодарим на всички, че дойдохте. Евала, следващото ни шоу е на 20 декември. Очакваме всички там. Там ще бъде предколедно! Най-доброто от годината. Коледното шоу на Comedy Club София. Билетите са вече в продажба в Comedy Club BG. Виж какво направи. Какво друго? Да правим ли други рекламни съобщения или... Ами не знам какво... Ай, после ще говорим за джимката. Добре. Люси, можеш да цъкаш копченцето стоп. Имам нещо в кото.